Днес ще приготвим един десерт, който бе причината пекарната, която имах да работи. Класика. Десерт, обявен от мнозина като най-хубавият десерт в света. Тирамису. Започваме като в купа разбиваме белтъци с щипка сол на пяна. Към тях добавяме захар и бъркаме до получаване на сняг. В друг съд разбиваме жълтъци с захар до кремообразна смес. Добавяме белтъците, след тях пресяваме брашно и бъркаме. Разпределяме в съд и печем. През това време на водна баня разбиваме жълтъци и захар отново до получаване на крем. Добавяме марсалата и бъркаме докато се сгъсти. Не спираме да бъркаме, докато изстине. Когато изстине, добавяме маскарпоне и разбъркваме добре. Сглабяме като редим бишкот, кафе, крем 2 пъти и поръсваме с какао. Полупваме и оставяме в хладилника.